Безценна странджанска билка е заплашена от унищожаване заради безконтролното и варварско бране. Затова предупреждават експертите от природен парк Странджа. Става дума за така наречения кримски чай. По-правилно е обаче да се казва странджански билков чай. Така билката е вписана в Европейския регистър за защитените наименования за произход по инициатива на бургаския бизнесмен Киро Проданов. Това лековито растение силно наподобява мурсалския чай, но се счита, че е още по-лековито. Среща се изключително рядко. В цялата страна има останали само три находища около Малко Търново. Подобна е участта и на мурсалския чай в Родопите, но неговото бране е строго забранено от януари тази година с заповед на министъра на околната среда и водите. От парк Странджа съветват хората да отглеждат рядката билка в изкуствени условия, разсадници, дворови, дори и саксии, и ги призовават да спрат да унищожават естествените й находища.